Преди време, тъй като имах проблем с зъбите, парадонтоза, в момента, в който прочетох, че нещата могат да се случат за 6 дни, бях много скептично настроена, тъй като се струваше невероятно, че това наистина може да се случи. След това, на третия ден вече, процедурата приключи в присъствието на зъботехник. Той ми постави цялата челюст и я фиксира. Казвам се Мария Белчева от град Дупница. Преди време, тъй като имах проблем с зъбите, парадонтоза, бях и с частична протеза, потърсих информация в интернет и попаднах на клиниката на доктор Хазем. В момента, в който прочетох, че нещата могат да се случат за 6 дни, бях много скептично настроена, тъй като се струваше невероятно, че това наистина може да се случи. Записах час и направих посещение при доктора. Още при първата среща с него почувствах някакво спокойствие и наистина изцяло се доверих на самия доктор Хазем. Направихме консултация, той ми обясни каква ще бъде процедурата, всичко беше описано подробно, след което трябваше да дам отговор до 3 дни, за да получа час за самата процедура. Записах час и започна поставянето на имплантите, като ми беше обяснено, че няма да има болка, в което аз предварително малко се съмнявах и бях леко притеснена. Но с яденето на стола бях изключително спокойна, тъй като и самия персонал, и самия доктор така излъчваха спокойствие, успокояваха ме. В крайна сметка, около 2 часа и половина продължи поставянето на имплантите на горната челюст. През цялото време бях изключително спокойна, не усещах никаква болка. След приключване на операцията се наложи да остана половин час в клиниката, където сестрите постоянно бяха около мен, даваха ми болкоуспокояващи. Около половин час наистина имаше леко неразположение, получих малък отток. Предупредиха ме, че може да продължи следващото денонощие, но при мен това не се случи. Още в клиниката ми изписаха антибиотик, болкоуспокояващи, които ми ги дадоха на ръка, не трябваше да посещавам аптека. След което се прибрах, наистина имах някакъв дискомфорт, съвсем леко неразположение, около 1 денонощие. На следващия ден отидох, когато вече доктора ми направи проба за металната конструкция, тъй като още при поставяне на имплантите той взе отпечатък. След това на третия ден вече процедурата приключи в присъствието на зъботехник. Той ми постави цялата челюст и я фиксира. След 3 дни, когато имах час за долна челюст, същата процедура се повтори, дори тогава времето беше много по-кратко, за час и половина и още по-безболезнено и безпроблемно. Така в рамките на 6 дни наистина се здобих с една прекрасна усмивка, вече се чувствах много комфортно, можех да се храна. Така че наистина се обръщам към всички, които са решили да посетят клиниката и имат някакъв проблем, да не се колебаят, защото всичко, което е написано в рекламата, е истина. Така че ако желаете, доверете се, направете консултация с доктора, мисля, че няма да сбъркате. Аз съм доказателството. Храня се комфортно, не се притеснявам да се усмихвам, така че вие решавате, но ви убеждавам, че няма да сбъркате.